Пламен Петров от Фреш Клима. Смятам, че днес заслужено победихме. Бяхме фаворити. Момчетата добре играха. Но ние наделяхме естествено с това мощна игра. Хетрика, който имаше, беше много добър. Момчетата също много се стараха за победата. Абсолютно заслужено. Всичко е заслужено. Смятам, че бяхме по-добрия отбор. Съответно победихме. Според вас с какво успяхте да изненадате противника на Свети Бас? С мощната игра, която показах. И разбира се, която ще покажем за бъдеще. И която ще покажем за бъдеще. Добре. Няма нужда от много приказки. Първо ще видим как стоят нещата. Доволни сте от отбора? Разбира се. И може какво се сработи. Задължително. Винаги има какво да се желае. Винаги. Имате ли нови попълнения? Нещо ново да очакваме ли? За сега не. За сега не. Отбора остава същия, който. Добре. Ето давам думата на Нов пост, така за мен е изключително нов на вратарската позиция, но мисля, че доказах и треньора е доста доволен от мене. Така след мача просто ми спомена, че точно ръкавици се подготвят и съответно номер 2 се сменя на номер 1. И така... Значи по-доволни от вратар не сме били никога. Ето един, който за по-висок трансфер отиде в друг отбор. Даже и без да се обади, нали? Добре. Това са вече отделни неща. Благодарим ти. Добре. Окей, довиждаме и успех на отбора. Чао, чао. Мерси.